Здравейте! Днес откривам първата пресконференция на изпълнителния съвет на Продължаваме промяната. Тук сме, за да изразим своите политически и икономически виждания, проистичащи се от случващото днес. В деня, в който Путин спира едностранно доставките на газ в България, искаме да изразиме следното. Продължаваме промяната е политическа партия, която ще защитава изцяло български интерес. Български интерес означава независима България, свободна България, просперираща България. За съжаление, в близкото и по-далечно минало в България, Русия е третирала България като пета колония. В България има много политически, икономически кръгове, които пряко защитават нейните интереси. Продължаваме промяната ще е партия, която ще защитава отново само българските интереси и това означава пълна независимост, бидейки част от европейското семейство. А другите интереси, руските интереси, които са били и са част от групите политически и икономически в България, ние вярваме, че за тях стоят и 3 милиарда похарчени български пари, които са били за Турски поток, и предложението за газова централа като част от плана за възстановяване, и отказа ни от азерски газ, който сме направили вместо в момента да имаме готова диверсификация, и забавянето на гръцката връзка над 10 години. Но както виждате, последните 3 месеца гръцката връзка беше построена повече, отколкото в година и половина преди това. Датата, която ние сме казали, е юни месец и физически тя ще стане. Едновременно с това взимаме ясна позиция в конфликта, войната в Украйна. Не се опитваме да балансираме там, където виждаме ясна агресия от една чужда страна върху друга европейска страна. И това, което може да очаквате от Продължаваме промяната, е ясни позиции, български интерес, суверенитет, независимост. И когато говорим за този интерес, може да следите, че всяко наше действие ще бъде в полза и просперитет на нашата страна. Сега давам думата на съпредседателя на Продължаваме промяната, Асен Василев. Здравейте! Нека се върнем на темата на деня, което е спирането на подаването на газ от Газпром. Това е едностранен акт, с който е нарушен договора между Газпром и Булгаргаз. Булгаргаз са направили плащането, както е по договор, Газпром са спрели газа въпреки направеното плащане. Това означава, че имаме една страна, която е некоректна по този договор, друга страна, която е изправна. За съжаление, не можем да кажем, че това ни очудва. Същия проблем имахме 2009 година, когато България беше изправна, но въпреки това газа беше спрян. Проблеми имахме 2014 година. Имаме проблеми и сега. Като правителство очаквахме тези проблеми и започнахме подготовката още февруари месец. Подготовката е доста ясна и всъщност ще обясни много неща, които са се случвали през последните 12 години, а може би и повече в България. Незнайно защо дълги години диверсификацията на доставките на газ в България се свързваше с така станала вече прословута гръцка връзка. Да, това е интерконектор, по който ние ще можем да доставяме 3 милиарда кубически метра газ на година, плюс 2 милиарда, ако го разширим. Но всъщност от южна посока, от Гърция и от Турция, ние можем да доставяме общо към момента, без гръцката връзка, около 20 милиарда кубически метра. 2 милиарда през кулата Сидорокастро и още около 17-18 милиарда през интерконекторите, които имаме с Турция.
потреблението на България е между 3 и 3 милиарда и половина. Тоест да се твърди, че ние нямаме трасета, по които да доставим газ, извън тези, по които доставяме руски газ, е смешно. Да се разчита на построяването на гръцката връзка, за да направим диверсификация на газовите доставки на страната, е извинение да не си направим диверсификацията. И това извинение се ползва вече 15 години. Това, което ние направихме като правителство още февруари месец, е по съществуващите капацитети и връзки с Гърция и Турция. Резервирахме капацитети на LNG терминалите, така че ако спре газа в рамките на 24 часа да можем да отреагираме и по никакъв начин това да не застраши подаването на газ към българските потребители. Нито да има ограничения, нито да има каквито и да е проблеми. И сега тук въпросът стои, защо това не беше направено по-рано. Първи въпрос. От едни предишни правителства, които уж не диверсифицираха 100%. В момента, в който говорим, въпреки че спрямо подаването на руски газ, няма намалено потребление към българските потребители. Имаме LNG кораб, който разтоварва в терминала в Ривитуса в Гърция и газа стига до нас без проблеми. Тоест проблем с физическите доставки на газ няма, проблем с съществуващите трасета, даже и без построен интерконектор, няма. Спомнете си, че се вдигна един изключително голям вой, защо господин Николай Павлов беше отстранен като изпълнителен директор на дружеството Булгаргаз. Ми нека да ви го обясниме просто. Булгаргаз има сключен договор за доставка на азерски газ в обем 1 милиард кубически метра на година. Доставката на този газ за месеците януари, февруари, март щеше да идва на цени между 2 пъти и 3 пъти по-евтино от доставката на газ от Газпром. Въпреки това, и въпреки, че този факт е ясен, и въпреки, че имаме трасе, по което този газ може да бъде доставен, през кулата Сидорокастро, и е доставен част от този газ през кулата Сидорокастро, господин Павлов в края на месец септември подписва анекс, с който доброволно се отказва от 60% от количествата на азерския газ до края на юни месец тази година. Като казва, не е построена гръцката връзка и затова ние няма да си получим газа, въпреки че е 2 пъти до 3 пъти по-евтин. Това не е случайно. В началото на септември месец водихме разговори на правителствено ниво, на които господин Павлов присъства, на които докато тогава все още бях служебен министър на финансите, изискахме договора на Булгаргаз. Стана ясно, че газа може да бъде доставен през алтернативно трасе, а не през гръцкия интерконектор. Стана ясно, че се доставят количества газ през алтернативно трасе. И въпреки това, 2 седмици след като спрях да бъда финансов министър, този анекс е бил подписан. Щетата за всички нас, които плащаме газ, е между 500 000 и 1 милион лева на ден. Само този един подпис на този един анекс. МВР събра данни срещу господин Павлов, данните са в прокуратурата. От средата на януари до сега прокуратурата не е направила нищо по въпроса. Толкова за диверсификацията и за кадрите, които диверсифицираха. В момента България няма проблеми с доставките на газ. Газа, който доставяме, идва на цена, която е в момента по-висока, с около 20%. Работим по общо европейско решение, така че цената да стане даже по-ниска от цената, на която доставяхме с Газпром. Като ви е ясно, че ако купуваме 2 милиарда кубически метра, получаваме една цена, ако купуваме 20 милиарда, бихме получили друга. В момента сме говорили с Гърция, с Италия,
за доставщи доставки на газ. Така че това, което може да влезе от южна посока, тези 20 милиарда кубически метра, те могат да излязат посока Сърбия-Унгария или в посока Румъния и да стигнат до европейския пазар. Това е ключова част от диверсификационната програма на Европейския съюз. Утре имаме срещи в Брюксел, за да ускорим работата по общите покупки, за които говорихме. Тъй като очевидно това се налага. Няколко други неща искам да кажа, които са също изключително важни. И те са свързани с войната в Украина. Това, което ние виждаме, е една безпрецедентна агресия срещу България. Икономическа. България беше сложена на списъка на вражески държави. Руската посланичка си позволи изказвания, които са абсолютно несъвместими с статута и на посланик. Изказвания, които ако български посланик беше направил в Русия, сигурно щеше да бъде отдавна изгонен. Въпреки, че България директно не е изпращала оръжие към Украина, всички тези неща се случват. Това не е нещо ново или учудващо. Просто трябва да върнем историята малко назад. Втората световна война. България не обявява война на Русия, на Съветския съюз тогава. България поддържа дипломатически отношения през цялото време на война, на Втората световна война с Съветския съюз. България не изпраща войски на Източния фронт. И въпреки това, Съветския съюз обявява война на България и влиза тук с армия и налага военни репарации. И изнася от България 162 завода. Политиката да седим и да се преструваме, че няма агресор, не работи. Ние не търсим конфликт. Ние не търсим война. Но когато войната дойде на нашия праг, ще я посрещнем и ще отблъснем агресора. И това трябва да е ясно на абсолютно всеки агресор. Независимо кой е той. Мача, в който някой се опитва да ни казва какво да правим, някой се опитва да ни насилва, някой се опитва да ни изнудва, приключи. И в този конфликт България ще помогне на страната, която се бори срещу агресора. И това трябва да е също ясно. Защото в този конфликт това, което ние виждаме, е много ясна позиция. От една страна, позицията е държавите сами да могат да определят как да живеят, как да устройват икономиката си, как да се управляват, в какви блокове да участват и как да си уреждат живота на гражданите. От другата страна на този конфликт живее цялата концепция за велики сили, сфери на влияние и малките държави като васални придатъци на тези сфери на влияние. България не е и няма да бъде васален придатък на никой. Позицията, която господин Радев изрази, че давайки оръжие, ние продължаваме конфликта, е позорна. Тя е позорна, защото в нея имплицитно стои разбирането, че Русия ще победи в този конфликт. И че е нормално и добре Русия да победи в този конфликт.
Аз смятам, че Украйна ще победи в този конфликт и че ние трябва да помогнем на Украйна да победи в този конфликт. Защото алтернативата е първо Украйна, а след това цяла Източна Европа да станат отново васални предатъци, което това правителство няма да допусне. Ние като партия Продължаваме промяната няма да допусне. Пак казах, никой тук не иска да води война. Но ако някой ни обяви война, трябва да е готов за нашия ответен удар. Благодаря ви. Отварям за въпроси. Само и още нещо да допълня. Нашия ответен удар не като само като България, а и европейското семейство. Това, което говорихме днес с госпожа фон дер Лайен, беше, че отговорът тук не е на България. Отговорът тук трябва да бъде на цяла Европа. И това, което утре ще се случи с делегацията в Брюксел, ще бъде точно този общ отговор. Така че никой да не си мисли, че България е сама, България е изцяло част от европейското семейство и това, което ние правим, и между другото Продължаваме промяната, направи своя първи изпълнителен съвет още с нощи и ние решихме, че като партия Продължаваме промяната ще подкрепи военно-техническа помощ за Украйна. И това е нашето истинско желание като партия и това ще бъде и нашето гласуване в парламента следващата седмица. Господин Петков, президентът днес... Извинете, сега, да. Да, ще почакате малко. Илияна, извинявай. Първият ми въпрос към вас е, каквото и да говорите за господин Радев, той все пак е ваш родител в политиката и де-факто днес свали доверието си от вас. Просто не го е формулирал по този начин. При свалянето на доверието му от предишното правителство, масово всички поискаха оставка. Вашата вече искат. Вие ще я подадете ли? Още не. Един въпрос и ще ви отстъпя. Може ли по един въпрос? Не, може по два въпроса. Вижте, някак си не искате други да ви определят как да живеете, миндете и вие на нас да ни определите. Следващия въпрос е къде внесохте... Къде внесохте... Няма да има. Ако е пресконференция, колеги, нека пресата да задава въпроси. Така, може ли други ако хора се, от пресата по, ако да е част на класния по политинформация, каквато изслушахме току-що, моля ви се, ние сме завършили отдавна гимназия. Задавате си въпроса, беше ви отговорено, колега, заповядайте. Аз ще бъда Николай Трифнов, телевизия Евроком, ще бъда по-кратък. Пак свързано с президента. Той зададе един въпрос, чии интереси обслужвате. Вие казахте, че защитавате позицията на България, но той зададе и друг въпрос, защо само на България, на Полша и на Литва, доколкото разбрахме от господин Николов, са спрени доставките. За сега, тъй като това са първите три държави с плащания. Това, всъщност е, това е календара на плащанията към Газпром. А защо толкова рязко се промени позицията ви и отношенията ви с господин Радев? Само един въпрос. Казахме, отговорихме. Давайте. Благодаря, Беновска. Здравейте. Първата ви пресконференция като партия е с много странни теми, по-скоро управленчески. Въпросът е, господин Василев, вие споменахте Втората световна война. Дали не пъхате крехките български пръщчета между тежката врата и пантата на Русия и Украйна и световната политика, за да, освен това, за да укрепите авторитета си в България. Тук всички ви питат за Радев. А Корнелия Нинова ви даде ляв завой за по някои въпроси. Слави Трифонов го играе като Тито. И тук ми е добре, и там ми е добре. Каква ще бъде вашата политика? Жертвате ли България в името на вашата партийна кариера? Току-що направихме точно обратното. Добър ден. Само да отговорим, Десислава. Да продължим, да. Точно обратното направихме току-що. И много е важно да се знае, когато говорим за български интерес, какъв е той. Български интерес е да можем да доставяме от всякъде. Да не зависим от един доставчик, за да не може той да ни изнудва. Това нещо го разработихме като план февруари месец.
До момента то не беше активирано, защото руския газ беше по-евтин от алтернативния газ и в български интерес беше да продължим да купуваме руски газ. В момента, в който Москва едностранно наруши тази договорка, ние сме готови с план Б и купуваме от второто най-евтино място. Без посредници, както господин Борисов се опита да инсинуира, това са договори на Булгаргаз и Булгартрансгаз директно. Така че това, което ние правим, е да сме готови за всички възможни лоши сценарии в тази криза и в тази война. За този сценарий, както ви казах, се подготвихме февруари месец. Имаме сценарии, които са свързани с потенциално ядрено замърсяване, ако се случи, не дай си Боже, подобно на Чернобил 86-та. Имаме сценарий, който, ако не дай си Боже, се случи, се затвори корабоплаването на Босфора за определен период от време. Всички тези сценарии трябва да ги имаме предвид, колкото и да са лоши. Надяваме се те да не се случат, но в момента, в който се случат, ние трябва да имаме готов отговор, а не тепърва да се опитваме да мислим какво да правим. И това е българския интерес. Господин Василев. Надявам се, че не ми да отбягвате темата за вътрешно-политическия аспект на темата. Господин Петков, моля ви. Казахме по един въпрос, заповядайте. Ама не отговорих. Отговорите. Отговаряте, извиняйте, вие за идиоти ли не имате тук? Може ли, колеги, само да кажа... Защо на другите държави не е спрян газа, а на нас не е спрян? Може ли колежката Беновска да спре... На Полша... Не ми отговорихте, укрепвате ли вътрешно-политическата кариера на партията с това? Не, точно обратното правим, както господин Петков. Здравейте, днес в Министерски съвет, Десислава Ризова БТВ, днес в Министерски съвет казахте, че ще преразгледаме договорите както за доставка, така и за транзит. Ще спрем ли транзита на газ за Европа през България? И господин Василев, има ли разрив между вас и президента, наричате позицията му позорна? Благодаря. Така, за разглеждането на договорите. Когато една страна направи единичен акт от нейна гледна точка, абсолютно против всичките правни норми и изисква изнудване да плащаме в тяхна валута през трета страна, която гарантира... През посредник, която гарантира нито газа, нито парите, ние просто нямаме друг избор, освен да разгледаме всички договори, включително и този на транзит, даваме ги в момента на най-добрите кантори, които ние знаем, за да сме сигурни, че опциите, с които ние може да отговорим на този едностранен акт, е също толкова силен, както този към нас. А това, което трябва ясно да се каже, причината защо на България е спрян газа, е реда на плащанията на международните договори в Европа. Това, което днес направи Русия, го направи в Полша и България, скоро време ще видите и в другите страни. И в Литва. И как плащат? Просто кажете те как плащат. Режима на плащане започна от преди една седмица, както знаете. И те ще видим следващата седмица. Да, още никой не е... Още никой друг, освен нашите държави, не е платил до момента. Вие имахте въпрос, заповядайте. Да, Мария Филева, БНР. Не се ли притеснявате, че решението да подкрепите изпращане на военна помощ за Украина ще доведе до разпад на коалицията, защото БСП не отстъпват от своята позиция и остава ли визитата ви в Киев? Отивате ли в Киев? Да, само да кажа, че когато говорим за визитата ми в Киев, всеки се е фокусирал единствено и само за военна или не военна помощ. А всички забравяме в момента, че в украинското пристанище имаме кораб с 17 моряка. Всички забравяме, че когато говорим за Украина, ние имаме толкова много други теми, също по които можем да говорим. В момента, както знаете, има огромно количество жито, например, в Одеса. Можем ли да помогнем на Украина с този износ? Това са все въпроси, които са извън чисто военно-техническата помощ. А военно-техническата помощ ще заявяваме с ясно лице, защото ние не може да стоим единствени, само ние и Унгария, в интерес на истината, и Германия предоставя, и Австрия, и Чехия, абсолютно всички страни, и никой от тях не е във война.
Тези хибридки, които ни се продават от сутрин до вечер, че когато дадеме военно-техническа помощ, се води като акт на война, абсолютно не е вярно. Иначе целият Европейски съюз вече да има да бъде в такъв акт, а той не е. Така че това е другото нещо, което съпредседателът тук всъщност каза, но искам да го наблегна. Освен, че има агресор, което е по-притеснително, е, че имаме вътрешни кръгове в България, които се опитват да продадат тази агресия като нещо нормално, като нещо очаквано и едва ли не като нещо, което трябва да приветстваме. Докато не изчистиме тази риторика, няма начин как ние наистина да сме независима страна. Господин Петков, бихте ли отговорили Ивелина Николова, Нова телевизия, как ще коментирате всички обвинения към правителството и че към този момент България изнася оръжие, което стига до Украйна, но през Полша? И също така, тази междуведомствена група, която разписва това, този износ, в нея участват и БСП, които са партньор, но са против това. Първо, няколко неща там да се каже. Тази комисия, да, води се от Министерството на икономиката. Тя изпраща на нашата военна индустрия продукцията в всички страни, в които има договори. Повечето от тези договори, между другото, и това да не се опитва някой да се заиграе с тая тема, са даже подписани преди войната. Това да е ясно. Сега се изпълняват част от тези поръчки. Всичките договори в момента, където военната оръжията са били изпращани до този момент, са страни в Европейския съюз, членки на НАТО и другите традиционни пазари на България. В момента всеки се опитва да се заиграва с тази тема, защото се опитва да се вкарва и клин в коалицията по тази тема. Но ние това, което днес заявихме и го заявяваме за първи път, че Продължаваме промяната застава за военно-техническа помощ и ще се гласува в българския парламент. Когато българския парламент ни даде мандат на правителството, ние като правителство ще направим следващите стъпки подобаващо. И тук не прескачаме институциите, всичко трябва да минава през българския парламент, както и за други важни национални теми. Господин премиер, на първото си заседание на за вътрешни кръгове, които оправдават войната, от тази гледна точка смятате, че изказването на Радев го причислява към тези вътрешни кръгове. И второто, което ако БСП остане категорична в своята позиция да напусне коалицията, ами трябва да въведете ред за журналисти някакъв. Това е за нови избори, ако БСП се пак. Може ли по един въпрос, както казахме? И да си взимаме думата, ще кой е по-май. Да, извинявайте. Ще започна като МС тогава. Да ви отговорим на въпроса относно БСП. Това е избор на БСП. Това е избор на БСП. Заповядайте, вие имахте въпрос, после господина зад вас. Само една минута. А за вътрешните кръгове, които имам предвид, както знаете, ние хванахме само за тези 3 месеца толкова хора, които са работили с руските служби. За съжаление, имаше дори и 2 човека, които работиха в ДАНС. За съжаление, те работиха по темата Северна Македония. За съжаление, съм сигурен, че това е много малка част от другите хора, които работят с руските служби, но това правителство е тук, за да защити български интерес и тези групи ще бъдат идентифицирани и изгонени. Северна Македония дали е български интерес? Северна Македония в Европейския съюз е български интерес. Северна Македония в Европейския при съюз, без да е изпълнила договора за добросъвестно съседство, не е български интерес. Така, заповядайте. Господин Петков, Десислава Маркова, БНТ. Като на този първи изпълнителен съвет, който сте провели, как смятате да работите за напред в коалицията с всички всекидневни скандали, които откриват медиите и по които се работи? Ето и Северна Македония. Споменахме и там има разлом. Да. Значи, знаеме, че тази коалиция е направена от 4 партии, които са с много различни виждания и идеологии. Но до този момент, за съжаление, за всички, които много се надяваха това да приключи много по-рано, успяваме с кризи, с скандали, с различни виждания, с различни начини на комуникация, но до този момент успяваме да напредваме.
И ето вече то не беше февруари месец ще падне правителството, март ще падне правителството, април ще падне правителството, сега май ще падне правителството, а то не пада. Тук важното е да имаме уважение един към друг, коалиционните партньори, да уважаваме, че има различни гледни точки и да се опитваме да работиме заедно в точно този български интерес, който ни обединява. Ако не успеем да го намерим, тогава тази коалиция няма да работи. Но в този момент сме успели. Благодаря. Здравейте, само... Георги Георгиев, нека не се прекъсваме. Бих искал само да попитам, аз понеже казахте, че афишира се навсякъде, че отиват сега към Украина, афиширате да си даряват хората заплата в помощ за боеприпаси. Въпросът ми е следния, дали всички вие сте наясно кои са и каква е идеологията на бойците от Азов и Галица и съответно дали изповядвате тяхната идеология? Наясно сме кои са бойците от Азов. Не изповядваме тяхната идеология. Не, това не е украинската армия, а още една хибридна атака. Господин Василев, може ли един въпрос? Пак помощта отива за тях и вие призовавате хората да си дарат, заплатата и нещата. Киев. Вие как смятате българите, Василев, които голяма част от хората са на прага на бедността, как да си даряват в помощ на фашисти? И на кого дарихте вие вашата заплата? В коя сметка? Много любопитно. Нигурийските сметки са особено любопитни. Може ли да спрете с хибридните атаки? Моля ви се. Да, точно така. Вие за шести път се обявяват. Да, само че аз съм хибрид. Ти искат оставката, вие стоите тук. Кой е хибрид? Казах само, че си противоречите, тъй като бойците от Азов са същите, които вие искате да се подкрепиме. Те са част от Украина. Значи вие си противоречите в момента. Хем казвате, че искате помощ за тях, хем не ги подкрепяте. Как се случва това нещо? Само да ви попитам. Има ли българи, които са в затвора за убийство? Има. Всички българи ли са убийци? Не. Ето това е разликата. Задайте господин Василев, вие споменахте, че България могат да влезат около 20 милиарда кубически метра газ. Знаеме, че нашето потребление е около 3 милиарда. Имаме договор с Азербайджан за 1 милиард. Откъде ще дойдат другите 2 милиарда? Вие споменахте, че имате вече готов план и знаете как да действате. Може ли малко повече конкретика да, за това? Да, имаме... Георги Пашкулев, БГНС. Да, имаме резервиран капацитет на Ревитуса в Гърция. Имаме резервиран капацитет на турските терминали за втечнен газ, така че имаме достатъчно капацитет резервиран от втечнен газ, който можем да доставим. А от кои страни ще бъде това? В момента имаме няколко доставки, които са направени, за да имаме готовност в такава ситуация. Сега Министерство на енергетиката продължава с разговорите, както знаете, и на общо европейско ниво се говори за една обща програма за доставка на втечнен газ, основно страните от Северна Африка и от залива, както знаете. Все пак има някакви изчисления с колко ще бъде повишението, тъй като това реално вълнува бизнеса? Най-скъпата цена на газ към момента, в която ние сме видели от гледна точка втечнен газ, ако купуваме индивидуално, т.е. възможно най-лошия сценарий е 20%. Но само да кажем, че цената, която имаме по договор от азерския газ, е в момента 4,5 пъти по-евтина от пазарната. Така че, когато тези количества дойдат, общия микс може да не се покачи. Михаил Митев, актуално, ще спрем ли транзита на газ от Турски поток? Не сме го спрели към момента, изпълняваме си договора, както е подписан. Предстои решение на Европейския съюз, дали да наложи форс-мажорно обстоятелство по повод руската агресия. Освен това, в момента текат преглед на договора за клаузите за транзит и какво може да се случи и как може да се случи там, примерно, ако не постъпят плащания или други проблеми. Ако решим да предприемаме такава стъпка, това ще бъде своевременно обявено на всички страни. Преди малко господин Песков, цитирам таз, заяви, че плащанията в правилна форма ще бъдат основания за възобновяване на пускането на потоците, т.е. плащането в рубли. Има ли такъв вариант в близко време и обмислите ли възможно ли това да се случи? Отговорът е не. По простата причина, че това плащане не е от Булгаргаз към руския контрагент, а трябва да мине през руски посредник, което един път не гарантира доставките, втори път ние трябва да подпишем едностранна промяна на договора, в това число свързана и с арбитражните клаузи, което няма да направим. И
Трето, не можем да гарантираме, че тези средства веднъж, когато се платят в сметката на посредника, ще стигнат до руската страна. Само да кажа, в момента средствата, които ние плащаме по договора, отиват директно в Газпромбанк. Тоест няма как някой друг да ги вземе. Те отиват във валутата, в която пише в договор. В случай американски долари. Така че причина за притеснение от руска страна няма. Както казах и малко по-рано, България на изнудване няма да се поддаде. Имаме си алтернативни доставки. Тези алтернативни доставки, в момента в който възобновим язерския газ, ще ни доставят до ситуация, в която газа ще бъде горе-долу на текущите нива или малко по-скъп. Първо. И второ, така или иначе, този договор изтича на 31 декември и при такъв доставчик, на който не може да се разчита, не виждам причина да бъде продължен. И всеки път, когато едностранно се сменя договора, ако ние се съгласяваме, това е една политика, държавна политика, която ще ни доведе до много бързо обедняване. Няма да го направим. Hi, Jack Parrick on behalf of Euronews. Do you mind if I ask a question in English because of the nature of this international issue? My two parts of the question. The first one is the European Commission President Ursula von der Leyen just did a press conference in Brussels. She said if companies do start paying in rubles, it would be a breach of the bloc sanctions on Moscow. Is there any circumstance under which your government would ever pay Moscow for gas in rubles? Is there any sort of foreseen circumstance where you could bend on that if the winter comes, if your stocks are low, etc.? And if you can also just give a short, brief outline of what your plan is. I understand sort of 20 billion cubic meters coming from Greece and Turkey. If we could have that in English, that would be amazing, because I know the international press will also want that as well. Tell the name of media, please. Euronews. Sure. The short answer to your first question is no. We will not be paying in rubles. In terms of our plan, we've had a plan since February. Bulgarian consumption is about 3 billion cubic meters, about 2.5 billion of that was coming from Russia. We have made alternative arrangements to supply that through LNG terminals in Greece and Turkey, and we have the connectivity to Greece and Turkey to supply not only Bulgaria, but also to be able to supply 20 billion cubic meters into the European Union beyond Bulgarian border through Romania, and through Serbia and Hungary. And just to add to this, it's very important. In our latest European Council decision, we talked about common purchasing, common criteria for the European Union, and solidarity. So all three aspects now we have to see in practice. And what I was confirmed with the information from Mrs. von der Leyen is the European Commission is intending to do just that. And the other very important question from Bulgaria, please. Днеска хиляди камиони окупираха София, Варна, Пловдив и други градове, рейсове. Никой от вас не слезе да им обърне никакво внимание. Не се ли интересувате какво се случва в тази държава? Напротив, аз имах директен разговор с част от протестиращите, да. И се оговорихме за сряда. Те са поканени в Министерски съвет, където ще бъде поканен и министър Караджов, и министър Василев, да обсъдим всичките теми. Това, което те не знаеха част от тях, в интерес на истината, е, че плащанията от 650 милиона ще се случат тази седмица, защото те не знаеха, че отнема време от решението в парламента до самото плащане. Другите теми ще ги дискутираме в сряда. Така че няма до този момент български протестираща група, на която днес сме обърнали внимание с директно виждане, в случая поканата дойде. Ма, това не бяха пътищарите, а бяха превозвачите. Камионите искат бензин, искат... Да. Не, камионите искат да не плащат тол такси, ще плащат. Да, но другото, но другото, което те искат, е пътя на Витиня да бъде променен, имаше катастрофа вчера, доколкото знам пак там, така че тази част от техния проблем вече се решава. Да. Господин Василев, само да ви припомня въпроса, на който не отговорихте. Има ли разрив между вас и президента, след като наричате позицията му позорна? Благодаря ви. Може би имаме различни виждания за това какъв е българският интерес. Не бих го нарекал разрив, а по-скоро начало на дискусия, която трябва според мен да се проведе не само между правителството и българския президент, а в цялото българско общество.
Извинете, кога решихте България да подкрепи санкциите срещу Русия в Световната организация по туризма към ООН? Това не беше огласено, а утре България е списъка на страните, които подкрепят. И какво означава това за българския туризъм? Ами руски туристи не очакваме, тъй като знаем, че Русия всъщност наложи ограничения. Те имат имоти тук. Те може да имат имоти, но Русия ни сложи на списък с държави вражески, което автоматично ограничава възможността на техни граждани да идват към нас. Ми това е един, това е един много добър въпрос, защо са ни сложили на вражеския списък. Ми може да попитате Москва. Това беше преди България да е дала оръжие на Украйна, това беше преди каквото и да е да се е случило, което вие сега казвате. Моят въпрос към вас е същия. Защо България беше сложена на списък с вражески държави? Ако може, последен въпрос, господин Петков. Бихте ли ни казали категоричната позиция? България няма да открие сметка в рубли в Газпромбанк. Категоричната позиция е: България няма да изпълни нито едно искане, което е извън договорно. Имаме си договор, този договор ще се спазва. И това е единствената наша позиция. Никой не може да изнудва България, независимо каква позиция мисли, че има. Господин Василев, моля, повторете за българските туроператори и хотелиери. Няма да имаме руски туристи. Имаме украински туристи. Оставка, господин Василев. Както и на вас, съсипахте държавата.